Ну, да. Ей, здравейте на всички. Значи, имаме мини моделче, на което направихме ревю на Ревел, на малката количка в Кенче. Ето, имаме и също нов модел на пожарна, която не знаем точно каква е марката, но работи на същия принцип и може да си я намерите от магазин Jumbo. Цената е различна и за двете, но защо исках да направя това уточнение? И двете работят на една и съща частота и единственият минус, който може да кажем, че е такъв и при двете е, че дистанционните дублират сигналите си и съответно няма как, примерно, двама човека да карат колички едновременно, след като са, виждаме, че нали, първоначално ако бяха на една и съща марка, добре. И при Ревел се получава така с различните модели, но явно са на една частота, както виждате, с едно и също дистанционно се управляват и двете. Едната на Ревел е леко апгрейдната с липобатерия, както се вижда, доста по-бързичко се стрелва, отколкото останалото. Даже в момента наблюдавате трипъл представление с едно и също дистанционно. И ако случайно имате дечица, които си играете или по-големите деца в хора като нас почват да играят, да знаете, че е възможно заради това дублиране на сигнали да се получават обърквания. Но определено плюсът, който виждаме, е, че липобатериката на едната количка дава доста повече ряз, отколкото стандартните. Както в предното видео, в предното видео споменахме, едно зареждане от около 5 минути ви дава каране от 5-10 минути на количките, които са. Сега вече ми е трудно да следя и трите, какво точно се случва и кога на къде отива. Но като цяло, това е плюса и минуса. Просто може да ще бъде още по-забавно, ако няма човека карате. Ами, благодаря за времето и вниманието. Ако ви харесва, лайквайте, субскрайбвайте, шервайте, споделяйте, забавлявайте се в крайна сметка и се обичайте.